Добър вечер, уважаеми зрители! Вие сте с Новинарник. В началото нека видим как премине референдума в Гърция. В Атина бяха нашите пратеници Бай Петко и Рали Петрова. Срали сме пред Акропола! Нека проследим как протича референдумът! Господине, бихте ли ни услужили с химикалката си, за да гласуваме? Разбира се! Но ще ми я върнете, нали? Не знам, трябва да гласуваме. Кой е за да му върнем химикалката? А кой е против да му върнем химикалката? Съжалявам, господине, няма да ви я върнем. Наскорошното легализиране на гей браковете в САЩ се отрази по неочакван начин на куриерския бизнес. Вижте. Шефе, не издържам на този стрес. Напускам. Но защо? Това ли са родителите ми? Но тук няма мама. Съжалявам. Аз просто си върша работата на куриер. Заведи ме някъде, където има мама. Заведи ме при родители от различен пол. Ние сме от различен пол. Аз пия мъжки хормони, вече ми расте патото. Какво? Да, разбирам. Но след като вече не сме колеги, искаш ли някой път да излезем по кафе? Да. Чудя се как ли би понесъл днешните разюздани нрави суровият хан Крум, например. Нека видим как би преминала една романтична среща на съвременния хан Крум. Толкова си романтичен. На здраве! Какво е това? Това е черепът на Никифор. Вчера го отрепах. Така ли? Сега се сещам, че май забравих печката вкъщи включена. Трябва да тръгвам. Страх те от мен, нали? Не, изобщо. Ама грам. Лъжиш ме. А ти знаеш какво правя с лъжците, нали? Следват минути за футбол. Големият холивудски актьор Ал Пачино се срещна с футболистите на ЦСКА. Преди старта на новия сезон, той ги надъха с монолога си от филма «Всяка една неделя». Вижте. Because we know when we add up all those inches, that's going to make a fucking difference between winning and losing, between living and dying. That's football, guys. That's how it is. Now, what you gonna do? Разделяме се с разговор между Хитлер и Гьобелс пред непревземаемия Сталинград. Майн фюрер, отблъснаха ни при Сталинград. Къде отиваме сега? Шайзе! Отиваме на купон! Ще се кълчим до сутринта!